Банда, мисля, че е време за малко почивка. Защото батериите се изхабиха и трябва да ги презаредим, за да може като се върна да продължа с бизнес начинанията, които съм си наумил и за които ще разберете малко по-късно. Но преди това трябва да оставим първородния син на хотел и след това другите две деца при баба им, при дядо им. Кой е първородния син ли? Максиони, ще ходиш на хотел, моето момче? Първо Макс трябва да закараме на хотел, да освободим от ненужния товар и после ще мъчим да пробваме. Направо ще пробваме да съберем товара в малката кола, защото днес ще бъдем с Ферарито Аутохаус Ноу. И оставаме SRT-то да си почува в къщи, да не ходи никъде, да не ходиш никъде. Макс, айде, моето момче, къде учи? Айде, сър, заповядайте. Смело, смело. Пази опашката. Айде, сядай. Ами, що с малката кола ли? Защото, честно казано, не ми се мисли 10 дена къде да оставяме сертето в София. Затова ще бъдем с малкия звяр. Малък, ама страшен. Абе, Макс, няма закачаш микрофона. Днес обещаваш ли да не ми превключваш скоростите, а? Че много често ми превключва скоростите и става много весело. Максион е оставен вече на пансион. Не ви казах къде ще хоря на почивка, обаче смятам и да не ви казвам за сега. Ще ви кажа, когато пристигна там, ако пристигна, защото нещата са малко деликатни. Два куфара. Две бебета. Не съм бебе! Тате, къде отиваме? При баба и дядо. Там хубаво ли е при баба и дядо? Да. Готино е? Да. Добре. Айде прибере краката да затваряме. Кола насложи ли? Ама аз защото ще спингам. И двама възрастни. Един. Двама. Мисля, че багажа е стегнат. Нищо не сме забравили. Габриелке, ще плачеш ли още? А? Да те покажа на всички. Каква си ревла. Я, покажи как плачеш. Ще покажеш ли как плачеш? Сега спря. Ето, става работата. Летище София. Straight to the stage, they love me. I understand they hungry, but please don't hate, that's ugly. I've been sliding, shaking, moving. I've been popping in my city. Летище Франкфурт. Не е Холивуд. I come to argue, let a nigga fuck. They been talking pennies, I need big bucks. Чекче. Що там Рошава, нали? Два полета минаха и още два остава. Сега сме в неутралната зона, тук може да си махнеш маската. Ох, маме. Цял ден бичим някакви гадни сандвичи. Цял път ще хапнем нещо нормално. От март месец
съм на диета, съм смъкнал цели 14 кг и май-май диетата вече ще свършва. Много вкусно изглежда. Само обаче ще си взел моето. Обратно бяха, така е. Аз десна друг, като ми харесвам. Обаче така не е заглъхна в дясното, колкото не ще начувам. Само в дясното не е. Много хубаво заведение. Къде си намираш хода? Летище Доха, Катар. Кой яде тирамису? Аз затова съм си взел два бански. Защото единия беше на ръба по-малкия, още докато си бях в България, едва ми ставаше. Взех си един по-голям, защото сега като отида там, където отивам, няма да стана. Да. Ох, мале, мале. Светия тук е, с частици блести. We've been discussing the contract, just telling they get what they pay for. I am not fucking with poverty, really it started to bother me. I need the yacht with the property, that come with the view that you got. Came up from the basement, hit the rooftop with a passion. Bad bitch with some good credit, and a good sense for the fashion. Dope blowing with the left hand, ass gripping with the right hand. Uber share to the airport, I'ma hit you back when my flight land. I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rosé till I hiccup. I hit the stage and leave with money, that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'ma flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Летище Мале. След 3 полета и 18 часа на пътуване, остана само един полет, четвърти вече. И ето на какво ще пътуваме. И сега остава само да на закара невредими. И аз точно преди няколко дена гледах по Discovery за разследване на самолетни катастрофи и гледах точно ей такива самолетчета. Как имат едни жила, с които жила от лоста за управление в пилотската кабина управляват елероните отзад и тези жила минават през едни втулки и там, където жилото минава през втулките, много често се прекъсва, притрива се. И сега смятам да инспектирам, да погледна дали жилото е наред, да не го мисля. Ако си нахален, къде ходиш там да го сажиш напърт? Изгониха ме натам. Отидох да проверявам жилото за елероните и те ме изгониха. Не изглежда много нов. Еми след 28 минути на полет ще разберем дали всичко е наред. Само на такова нещо не се бях возил. Дано водата да е топличка. Малко напосрещна дъждовно време, но това е нормално, защото
все пак сме в дъждовния сезон и най-вероятно ту ще превалява, ту ще пеква, иначе е много топло, 30 и няколко градуса. Двигател работи. Левият двигател работи. Пристигнахме най-после. След 20 часа път. О, шефче. Джорджо не е писал кино, да го посрещна. Май, щяхме да върнем с катарския обяд. Накрая вече с последното самолетче работата стана напечена. Много клатене, много нещо. И временцето на посрещна малко неприятно, обаче той тук много често се мини и ни обещаха за следобед да има слънце, така че ако няма слънце, си искаме парите, брат. Това каза, че е поръчал. И банда, почвайте да лайквате, да споделяте, да коментирате, защото трябва да си купувам частен самолет. Това не може да се пътува така. 4 самолета, 20 часа път, няма да стане тази работа. Частен самолет с легло вътре. И тук нататък само така ще пътувам. Забравихме да кажем къде се намираме. Аз до този момент и не казах, защото беше супер несигурна работата и не знаехме до последно дали ще тръгнем, дали ще пристигнем, защото два пъти ни канселват полетите и се налага в последния момент да ги сменяме, буквално два дена преди да излетим. И затова и нищо не казах, но в момента се намираме... Чакай, къде сега ще кажем? Къде си? Да познаем. В Слънчев бряг. Welcome to Ganges, Maldives! На остров Ганги се намираме на Малдивите.
имахме други планове. Първо имахме планове за Тайланд, още март месец, които ни се развалиха. После имахме планове за остров Ломбок. Остров Ломбок, си бяхме взели билети, самолетни и хотелски билети, след което анулираха всички полети. След това започнаха нови планове за Бали, които се надявахме септември месец да отворят, обаче те ни отвориха. Имаше планове за Филипините, обаче в крайна сметка навсякъде е затворено, само на Малдивите и още някакво места беше отворено. И пикаме, що пък да натим на Малдивите, където си толкова. И така, сега сме на Малдивите. И сега си поръчвам обаче хубаво време, защото така не ме кефи. Е, така вече е по-добре, слънчево. Оказва се обаче, че не сме самички на острова, както си мислих. Има още един гостин, комшията ни Шон от Австралия. Ето го къде е. Шон? Шон? Добро утро! Как спа с нощ? Шон? Кажи здравей поне на зрителите! Малко е срамежлив Шон. Честно казано, така и не съм можел да ги разбера тия австралийци. Много ни такива притеснителни, своенравни. Е, едно добро утро ми не можа да кажа. Може би ще се отчупи после. Това ще ви покажа. Островчето, поне от нашата страна. Макар че то може да се обиколи точно за сигурно 10 минутки. Толкова е малко. Днеска времето е перфектно. Даже успях да се топна вече. Ето на там е ресторанската част. Ето това там е ресторанта. Къщичките във водата. После ще ви ги покажа специално и тях. Ще не усилим да направим една разходка. Това са другите плажните къщички, които е нашата. С плащче. Там има няколко съседни острова на нашия. По-късно ще направим разходка и до тях най-вероятно. А сега моята цел, като за първи ден, е единствено да свикна с водата малко и да отида да се сприятеля с акулите, защото има доста акули, които обаче са рифови акули и които не хапят, по принцип. Ако не ги закачаш, не би трябвало да има проблем. Да, обаче, ние, понеже сме се свикнали на нашето черно моренце, където няма никакъв живот, и когато видя по-големи риби, особено акули, така имам едно на ум, все пак ми е малко притеснително. И затова сега ще отида да се сприятеля с тях, да посвикна, защото за утре сме планували гмуркане с Джилберт, който е отговорникът тук по тези мероприятия, да свикна с малко по-големи дълбочини, за да мога да видя дали ще имам проблем при по-сериозно и по-надълбоко гмуркане, защото имам проблем с ушите. Винаги ме заболяват страшно много ушите и не знам на какво се дължи това. Въпреки че се опитвам да оправя нивото през цялото време, не се получава. Затова утре ще направим една тренировка с него на 2-3 метра само. 4-5 ако ушите са добре. И ако всичко е наред, ще си вземем една разходка с лодка следващите дни и ще направим едно по-сериозно гмуркане, където ще можем да видим някои големи риби. Запланувал съм на всичкото отгоре и риболов.
тролинг и то, където ще отидем с лодка и ще се опитаме да хванем някоя доста голяма риба, което винаги ми е било мечта. Но ще видим какво ще се получи. Ще ви държа в течение. Тя ме на разходка по залез с лодка. Ето е лодката. Ей там отгоре. Ще пием вино. Ще пием вино. Малко да се разсънем. Че още сме сънливи от следобедната почивка. Speedboat-а им, което е била по-хубавата лодка и по-бързата лодка, ни споделиха, че е потънала. Преди 2 месеца е имало много лошо време и лодчицата някъде се е заминала. Много големи вълни е имала, отнела е голяма част от пясъка на острова и затова ще бъдем с тази. Приготвят ли лежанка? Става за скачане. Да, аз съм с Ванс. Аз съм с Ванс. Ето и аз съм с Ванс. Аз съм. Отгоре. Ще ми баси кеф. Ама късно е вече за мокрене. Бяхме излезли. Защото ще е хладно, не сме се подготвили. Не сме се взели хавли, не може да се подсушим. Не да знам. Ще жде добре преди обяд, докато е жега. Тогава поможеше да скочим. Да, става. Добре, значи ти ще скачеш. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Днес имаме в менюто Монблан Кюви. Монблан Кюви. Не искаш да кажеш след 38 години. Че лесно става. 15 ли става? 15. Жени? Без 15 години песен. 15 години песен с бубенцето. Не ме е досвала много. Имаш две да ти прегласат сега. Поздравя, Буса. Тя прическата ми станала, виж старата. Старата прическа. Ветре е духа на обратния край, че ми разваряш прическата за видеото. Какво? Какво исках да кажа? Нещо, което се сетихме. Какво е важно? Току-що. Двамата сме фокусирани. Затова да преследваш мечтите си. Глупса. То е свързано това, което ще кажа и с бизнеса, но в случая ще дадем пример за пътуването. Да кажем как се случи нашето пътуване, като започнем още от,
от самото начало. Март месец, къде, къде трябваше да отидем? За къде? Февруари. Февруари месец бяхме планували да ходим в Тайланд. Краби. Бяхме решили да ходим на Краби Тайланд, след което се случиха нещата с ковидчето и играта взе да загрубява. Не, те се случиха. Играта взе да загрубява и взеха да се появяват първите заразени. И тогава ни прехвърлихме от Тайланд, защото в Тайланд имаше цели 28 заразени, което беше много. Прехвърлихме си плановете и си запазихме. Взехме си самолетни билети и колко нощувки? 12? 12 нощувки в хотел Шератон на остров Ломбок. Нали така беше? Понеже на остров Ломбок нямаше нито един заразен, викаме честа работа, там ще сме. И какво стана после? Катар Airways казаха но Ломбок, мистър Симеонов е на Татана. И канселнаха полетите, след което нещата вече станаха много сериозни. Знаете много добре какво се случи. Всички граници затвориха. Да, ние не се отказахме до последно, обаче нямаше вече на къде да мърдаме. След това всъщност хубавото е, че успяхме да си върнем парите от билетите, включително и от хотела ни ги възстановиха. И след това чакахме. Падна голямото чакане, the big waiting. И надявахме се, че ще успеем на Бали да отидем, защото септември месец 11 трябваше да се вдигне забраната за чуждестранни туристи и да можем да отидем. Обаче какво стана? Нищо не се вдигна. Бали ни беше опция. Започнахме да гледаме други варианти. Къде други другаде гледахме? Гледахме Филипините. Щяхме да ходим на Филипините, на остров Шаргао. Като бяхме почти сигурни, че там няма да има проблеми, същата работа, никакви полети за Филипините. Абе, накратко решихме в крайна сметка Малдивите. Мислихме там Шри-Ланки, Кения, Африка, не знам си къде, защото Африка бяха по-като постижими плановете ни. В крайна сметка решихме за Малдивите. Какво стана? Първия път, когато трябваше да си платим билетите, трябваше да си ги платим в петък. Един петък. Обаче бяхме много заети, като хора с две малки деца. И петък ни остана време и казахме, айде понеделника ще платим билетите. И съботата, барабим барабум, всички полети канселнати, викаме, ей, големи сме късметли, че ни платихме в петъка. И почнахме да тестваме опции за полети. Други опции за полети, защото ние сме луди, откачалки. Не се отказваме, готови да загубим всичките пари, ама дочо но анбоко. И в крайна сметка си купихме билети, запазихме си всъщност престоя в хотелът на остров Ганги, на който се намираме в момента. И така до 2 дена преди да отлетим, в 11 часа вечерта, точно преди лягане, мишонката и се насълзиха очите. Гледа си телефона и плаче. И викам, какво стана, това някой умрял. То какво да стане? Имейл от Qatar Airways, again, че полета е канселнат. 2 дена преди самия полет го научаваме това нещо, при което направо са... Да, ние бяхме уредили всичко. Макс на хотел, децата при баба дядо, багажа едва ли не вече е почти стегнат. При което нормално лекичко се депресирахме, демотивирахме. Но пак не се отказахме. Значи, оказа се, че един от полетите само е канселнат на връщане и то, който минава през Букурещ, Румъния. Свързахме се с агента, мислихме варианти, видяхме, че можем да сменим този полет с друг полет, който минава през Франкфурт, както е на отиване. Сменихме полета, без да се откажем, без да си искаме връщане на пари,
и тем подобни. И в същност до последния момент, до който не се качихме на самолета, ние реално не бяхме сигурни дали ще успеем да излетим. Както не сме сигурни в момента дали ще успеем да се върнем. Но с това искаме да ви кажем, че когато си наумите нещо много сериозно, много сериозно, когато си го навиете на пръста и когато го преследвате, общо взето почти сигурно е, че то ще се случи. Същото е с бизнеса, същото е и в живота. Не се отказвайте, поставяйте си големи цели и мечти и ги преследвайте. I know that I'm obvious, fuck it, I'm made this way, but why did not stop?